Здравейте, уважаеми колеги! Казвам се Нина Колева и съм мултимедиен редактор по предучилищно и начално училищно образование за издателска група Anubis Bulvest Клет. В тази наша виртуална среща ще ви покажа как да боравите с електронните познавателни книжки на издателска къща Anubis. Приемаме, че вече сте се регистрирали в нашата електронна платформа и сте заредили своите книжки в своята електронна библиотека. Избирате онази от тях, с която искате да работите в момента. Да кажем, искате да работите трета група ситуация по математика. Отваряте електронната книга и виждате нейната корица. Как да се придвижвате вътре в книжката? Единият начин е да използвате стандартните стрелки наляво и надясно. По този начин движите книжката напред и назад. Вторият начин е да използвате тематичното съдържание. Горе в ляво има бутон, от който се отваря падащо меню с съдържание. Тук са всички теми вътре в книжката. Не е нужно да разлиствате цялата книжка, за да стигнете до предпоследната тема, например. Нека да отидем при... Ето една тема, която избирам в момента. Виждате, че темата се зарежда веднага. Третият начин да разлиствате книжката е, ако искате да използвате конкретна страница. Искаме да отидем, да кажем, на страница 17. Зареждаме. Долу в средата виждате, че имаме един бутон, който ни дава възможност да извадим съдържание по страници. Да кажем, че искаме да отидем на страница 17, въвеждаме номера на страницата и кликваме стрелката или пък бутон Enter. Ще работим на тази страница. Какво можем да правим тук? Можем да увеличим страницата, за да видим по-добре изображенията. Виждате, че горе в дясно имаме бутони, които ни дават възможност да увеличаваме или да намаляваме страницата колкото искаме. Нагласяме изображението, така че да можем да описваме, да разглеждаме, да броим различни обекти заедно с децата. Нещо повече. Можем да пишем по нашата страница. Ето да кажем, слизаме надолу. Искаме да поставим толкова точки, колкото е броят на животните на тази страница. Виждаме една сърничка и нека да отбележим една точка при сърничката. Горе в ляво пък са инструментите ни за писане. Кликвам върху моливчето. Избирам да пиша със светло-синьо и слагам една точка. О, но това е много малка точка и тя почти не се вижда. Тогава аз ще увелича диаметъра на молива, за да стане по-голяма нашата точка. Да, сега вече се вижда доста по-добре. Колко са зайците? Ами, зайците са общо 5. Тук вече даже може да дадете на своите деца от групата да поставят 5 точки. По този начин може да решите цялата задача и тя ще остане решена независимо от това, кога ще се върнете на тази страница. Точките ще останат отбелязани, докато не ги изтриете лично вие. Как става изтриването? Отново се връщаме при моливчето. Само че гумата е в десния край. Кликвам върху гумата, за да избера този инструмент. Маркирам с един клик точката, която искам да изчезне. Сега вече като е маркирана, виждате, че тя се отсветява, огражда се с едно червено квадратче и натискам кофата за буклук. Тоест, аз изпращам тази точка в буклука. Искам ли да изтрия? Да, искам. Това са основните инструменти, с които разполагате с тези електронни книжки. Разбира се, може да поставяте свои бележки по страниците. Имате инструменти и маркери.
Ако искате да определите, че дадена задача, текст или картинка е по-важна от друга, за да не ви се налага да търсите. Ето така, бързо и лесно може да боравите с нашите електронни книжки. Ако искате да разберете как да се регистрирате в нашата електронна платформа или пък какви допълнителни мултимедийни ресурси можете да ползвате във вашата работа, гледайте и другите ни видеоклипове. Благодаря ви за вниманието!